Здравейте! Предимно слънчево, но студено време ни очаква и утре. Денят ще започне с температури от минус 11 до минус 6 градуса. Малко по-високи ще бъдат стойностите по Черноморието. В София рано сутринта очакваме минус 9 градуса. Преди обяд на места в Дунавската равнина, както и в котловините на Западна България ще бъде мъгливо. След обед обаче видимостта ще се подобрява. Максималните температури ще бъдат предимно между 1 и 6 градуса. В София максимална около 0. Предимно слънчево време и в планините, там ще духа умерен вятър от север-северо-запад. Температурата на 1200 метра височина ще бъде около 6 градуса, на 2000 метра около и малко под нулата. И в сряда ще преобладава слънчево време, преди обяд на места в равнините отново ще бъде мъгливо. Сутрешните температури ще бъдат от минус 8 до минус 3 градуса, дневните предимно между 2 и 7 градуса. В четвъртък сумерен, а в северна и източна България и силен северо-западен вятър ще премине студен атмосферен фронт. Облачността ще се увеличи и на места очакваме да превали слаб сняг. В петък и в събота ще остане доста ветровито, сумерен и временно силен северо-западен вятър. Облачността в страната ще бъде променлива, често значителна и на места отново ще има превалявания и от дъжд, и от сняг. Такава е прогнозата. Хубава вечер от мен!